Готови ли сте? Да! Днес изучихме спортните дейности на теория. Нека потренираме сега. Аз искам да играя баскетбол. А какво ще кажете да поиграем волейбол? Госпожите, нека да играем футбол. Днес ще сформираме групи за всички дейности. Госпожите, ние вече имаме баскетболен отбор. Ние искаме да играем волейбол. Добре тогава. Да застанат отдясно онези, които искат да играят футбол. Отляво онези, които искат да играят волейбол, и в средата тези, които искат да играят баскетбол. Госпожите, ние се подготвяме за тенис турнира. Може ли да продължим и по време на урок? Да, разбира се. Мисля, че искате да играете сами. Можете да отидете във фитнеса. Знаете правилата, формирайте групите и започвайте. Добре, госпожо!